Здравейте, дами и господа! Днес ще направя кейс анбоксинг. Ще отворя един кейс, защото нямам повече пари. Ама ще от новите кейсове, тук при мен е не кой да е, а? Аз. Шпацията, дачката, експот, този и другия там. Свана, фономания. Ай да. Добре, човек, готов си. Да. Геги, новите неща, но то поне ми ги заражда, чай ми заради, може да ми заради някакъв човек. Значи, сега в момента не искам нещо много скъпо, искам нещо, което да е прилична цена. Общо взето съм дал 5 евро и за кейса, и за ключа. Така че, надявам се ми се падне нещо, което да бъде, нали, поне така готино. Чето не ще ми заради, брат. Ще ми заради глока. Добре, тия тъпите не ми ги зарежда, така че направо отваряме. Кво стана? Затова не отварям кейсове! Кой ти се падна?